Добро утро, прекрасни хора! Надявам се, че си си приготвил вече любимата си сутрешна напитка и сега си готов да си отделим малко време само на нас, за нашите си хубави, много приятни разговори. Настанявай се удобно, защото днес ще бъде много интересно. Забелязвам един много интересен феномен напоследък и той е свързан с неумението ни да пускаме старите неща. Като че ли се вкопчваме в старото, като че ли искаме само да трупаме стари неща, обаче не умеем да ги пускаме така, че да дадем път на новото. Помисли си какво се случва тогава, когато отправиш здравей или добро утро, тогава, когато отправиш някакво твое желание към Вселената. Обикновено винаги, когато искаш нещо ново, обикновено когато имаш мечта, цел, желание, купнеш, той е свързан с някакъв вид разширение, той е свързан с някакъв вид промяна. Нещо, което най-вероятно в живота ти не е окей, нещо, което най-вероятно не ти харесва и лекичко ти убива и те напряга. Всяко твое желание всъщност има за цел да те отведе една стъпка напред. Обаче какво е първото нещо, което е важно да направиш, за да може тази твоя мечта или купнеш да дойде в живота ти, тъй като тя е голяма, тъй като мечтите ни наистина са големи. Вселената, първото нещо, което прави, е за да може да прибегне към удовлетворяването на твоето желание, е да му направи местенце в живота ти. И точно тогава идва голямата драма. От една страна, ти купнеш безумно много за нещо ново и прекрасно да дойде в живота ти. Новата работа, нови приятелства, партньор до теб, който истински да те разбира, да ти помага и да те подкрепи, да усещаш неговото рамо, неговата опора. По-хубав дом, по-добри вътрешни качества във вътрешен план. Каквото и да е онова, за което мечтаеш, то трябва да дойде на мястото на нещо старо. Ние наистина живеем така, поне аз така съм възпитана. Ние сме свикнали да трупаме. Същото нещо се случва и в домовете ни. Ние трупкаме непрекъснато и непрекъснато по-скоро носим в дома си, отколкото да изнесем нещо от него. Обаче, знаеш, че това нещо няма как да бъде точно по този начин, за да може нещо ново да дойде в живота ти. Ами добре, да направим му място, за да може нещо ново да се влее в живота ти, то трябва да има точно къде да влезе. Голяма е тази дисхармония, защото от една страна ти искаш нещо ново, голямо и прекрасно, от друга страна обаче си се вкопчил в старото, не можеш да го пуснеш, драматизираш за него, болите за него, мъчно ти имаш сантимент към него. Много добре познавам това чувство. Аз също съм такъв човек, който не ми е много лесно да пускам старите неща. И в същото време обаче ти казваш, да, обаче Вселената не чува моето желание, защото всъщност тя не го удовлетворява. А всъщност ти си този, който го държи далече от себе си, защото нямаш силата да пуснеш старото да си отиде от теб. Това обаче важи не само за неща във външен план. Това е валидно и за вътрешни качества. Когато искаш да ставаш все по-гъвкав, говоря за ментална и емоционална гъвкавост, ти трябва да си готов да се разделиш с стари модели на мислене, с стари нагласи, с стари начини на поведение. За да пуснеш новите качества и характеристики във вътрешен план, да дойдат в теб, онова чувство на хармония, за което толкова много купнееш, ти първо трябва мъничко да му направиш местенце, да пуснеш нещо старо да си тръгне и да направиш едно мъничко гнезденце, където новото нещо да се влее. Ти трябва да си готов да се освободиш от твои стари навици, да си готов да се освободиш от твои различни стари, по-сковани начини на мислене, защото живота тече и се променя. И ако има нещо, което е абсолютно гарантирано в този живот, то е, че всичко се променя и че нищо няма как да остане абсолютно същото, като това, което е било преди.
да пуснеш старото да си отиде, да го пуснеш, да му благодариш, разбира се, много важно е всяко старо нещо, което пускаме, независимо дали това е наша вътрешна характеристика или човек, нещо, някакъв предмет или нещо, към което ние сме изключително привързани, благодарим за времето, което това нещо е било в твоя живот, за нещата, които ти е помогнал да осъзнаеш, макар и не винаги те да са добри или недобри. Всяко нещо, което идва в живота ни, има своя огромен, ама огромен смисъл. Благодари му и тогава можеш да го пуснеш да си отиде с осъзнаването, че нещо по-добро е на път да дойде в живота ти. Сега ще ти дам един много важен ключ. Как точно да разбереш, че онова, което си отива от живота ти, не е за да ти се случи нещо лошо, не е защото това е някакъв вид нещо неприятно, което си привлякал, а точно обратното. Това е много-много ключов въпрос, който знам, че повечето от вас си задават в момента. Имаше преди време една много-много прекрасна картинка, снимчица, която вървеше във Facebook пространството и на тази картинка беше Бог или един мъдър, така мъдрец, който пред него е едно малко момиченце и той иска да вземе малкото мече от момиченцето. Момиченцето плаче и се е вкопчил в меченцето, което иска да изземе Бог. И в същото време обаче се вижда на картинката, че той държи отзад зад гърба си, в другата си ръка, едно много, много по-голямо мече. Може би, ако се намираш в труден период, ако усещаш, че ти е трудно да пуснеш, да се разделиш със старото, че по-скоро имаш нужда да трупаш, защото това задоволява страховете ти. Всъщност трупането, това отново са страхове, за които говорихме в едно от предишните ни лайвчета. Желанието да трупкаш и неумението да пускаш старото, това всъщност удовлетворява твои вътрешни страхове. В момента обаче, в който се умееш да пуснеш старото и дадеш път на новото, защото не винаги се умяваме да го направим, нали? Тогава винаги, когато се обърнеш назад, ще осъзнаеш, че това пускане, колкото и болезнено да е било то, точно като момиченцето, което плаче за старото си малко меченце, винаги си отива, за да освободи пространство. Знаеш ли, във Вселената няма такова нещо като празно пространство. Всяко нещо идва на мястото на друго нещо. И ако в момента нещо е на път да си тръгне от теб, пусни го. Не го задържай, не се вкопчвай в него. Пусни, пусни, пусни. Това е форма на смирение. Не бъркай смирението с примирение. Това е форма на смирение. Човек е важно да знае докъде се простират неговите способности да държи на мускули нещо, което той смята, че е важно да има в живота си. И оттам нататък да се смири и да осъзнае, че има понякога по-голям план за теб, прекрасно и слънчево същество. Понякога плана за теб е много по-голям, отколкото дори можеш да си представиш, отколкото от моментната си гледна точка и от моментното си състояние можеш да оцениш ситуацията реално. Излез леко отстрани, погледни тая същата ситуация леко отстрани. Ще я видиш много по-трезво и може би ще осъзнаеш, че пускането, умението да пуснеш в един определен момент, който ти много ясно усещаш кога е. Умението да пуснеш е всъщност онова смирение, в което обаче оставаш с високо вдигната глава. И какво е онова, което ти остава да направиш, след като пуснеш, дори бе, ако не си съвсем сигурен, каква е причината за онова, което ти се случва? Просто да вярваш, че най-доброто всъщност още не ти се е случило в живота. Просто да вярваш, че най-доброто те първо предстои, че все още не си го изживял. Но сега ще ти дам една изключително ясна и безценна индикация, за която ти казах преди мъничко. Как да си абсолютно уверен,
че онова, което си тръгва от живота ти, не е за да бъдеш наказан, не е за да плачеш, не е за да си разстроен, не е за да почувстваш, че нещо лошо и несправедливо се случва с теб, а точно обратното, за да преодолееш себе си, за да преодолееш своите собствени страхове и да освободиш място на нещо ново, по-прекрасно и нещото, за което ти си копнял да се влее в живота ти. Това можеш да определиш по твоите вибрации в последния отрязък от време. Под последния отрязък от време разбирам, зависимост от това колко е голямо нещото, което ти се налага да пуснеш в момента. Последният отрязък от време може да е седмици, две, три седмици, месец или два. А ако се върнеш малко назад в един такъв отрязък от твоя живот, в съвсем близкото минало, какви бяха предимно твоите вибрации? Ако ти в предишния месец-два си бил в такава ситуация, в която ти си бил предимно във високи вибрации, в които ти предимно си мечтаял за нещо прекрасно, нещо ново, нещо изпълващо да дойде в живота ти. Ако ти си бил предимно във високочастотния регистър, предимно, защото, хей, нека не се заблуждаваме и нека да не се стремим непрекъснато да бъдем супер хай, супер горе, супер във високочастотна вибрация. Първо, това не е нужно, защото то те изважда от реалната ти представа за мястото, където се намираш в момента. Второ, както много пъти сме си говорили, това те кара да обръщаш гръб на твоите емоционални състояния, през които преминаваш и да затрупкваш твоите вибрации. Когато започнеш да ги неглижираш и да ги затрупваш, те след това избухват и избояват много по-силни, отколкото са били преди. Така че, тук не става въпрос за това дали си бил абсолютно 100% супер-супер свеж, усмихнат, положително настроен и с хубави, светли и слънчеви мисли в ума ти. Не. Предимно. Дали предимно си бил човек, който е преминавал през много-много неприятни неща, който не е успявал да се справи с мисловния поток, който е преминавал от една тегава емоция към друга тегава емоция. Или предимно си бил човек, който е купнял, който е изпълвал сърцето си с прекрасните неща, които кани да дойдат в живота му, който е съграждал в мисловен план една по-красива решетка на своята бъдеща реалност. Човек, който е използвал ума си за нещо градивно. Човек, който е творил през медитация, през алфа частотата на мозъчните ти вълни. Какво е предимно? Каква е била предимно вибрацията, в която си бил? И ако тази вибрация е била предимно, хубава, положителна, светла и светеща, то тогава не се съмнявай, че онова, което ти се налага да пуснеш, онова, с което ти се налага да се разделиш, със сигурност идва за твое добро и за добро на онова, което е важно да пуснеш в живота ти. Да пуснеш никак не е лесно. Но това е едно качество, което е важно да се стремим да шлифоваме, най-малкото да започнем с осъзнаването, дали притежаваме това качество или не. Аз, например, го осъзнавах преди време. Преди време, когато виждах как ми е трудно да се разделям с хора, неща, ситуации, предмети, ако щеш. Аз съм човек, който много се привързва. Тук обаче е мястото и да ти кажа нещо друго. Това не означава, че трябва с лека ръка да пускаме някакви неща да се тръгват от живота ни. Изобщо нямам това предвид. Аз мисля, че хората, които сме в тази групичка, ме разбирате прекрасно и ти ме разбираш прекрасно. Не, ние никога няма да бъдем този тип хора, които да бъдем абсолютно лекомислени, повърхностни, незаинтересовани към нещата, които са близки до нас. Това съм уверена. Тук обаче става въпрос за това колко болка ще причиниш сам на себе си, докато се разделиш, докато пуснеш, докато оставиш нещата, които вече не са потребни в живота ти, вътрешните качества, които вече не са ти полезни в живота ти, да си тръгнат от теб и да ги пуснеш, причинявайки си минимални щети на самия теб, причинявайки си минимално малко болка,
с минимално преживени страхове, драми, усещането за жертва и усещането защо винаги на мен се случва и така нататък. Много е вероятно да се намираш точно в такъв етап от живота си и затова много ми се иска това лайфче, този наш разговор, тази наша комуникация да те намери в точния за теб момент. Защото понякога човек има нужда от външната гледна точка, за да може лекичко да се вземе, да се измъкне от ситуацията и да осъзнае, че нищо не е толкова тъмно, черно и сиво, колкото изглежда в първия момент. В повечето случаи в живота ми, в които ми се е налагало да се разделям с неща, които са били близки до сърцето ми, с хора, които са били близки до сърцето ми, с качества вътрешни мои, които съм усещала, че до един етап от живота ми те са ми били безкрайно полезни. Но от един момент нататък е важно други мои вътрешни качества да станат по-доминантни, да заработят повече за мен. Имаме всички такива качества. Така че, какъвто и да е момента, в който се намираш, ако си изправен пред дилемата, дали да пуснеш нещо старо, ако го усещаш дълбоко вътре в сърцевината си, защото когато ти си човек, който медитира, когато ти си човек, който остава в тишина, когато ти си човек, който си дава тази възможност, тази лека пролука, в която да оставаш насаме с теб, ама наистина насаме с теб, тогава твоята вътрешна интуиция започва да се развива, да се префинва и ти прекрасно знаеш кога нещо е добре да го пуснеш, защото то ще отвори пространство и на теб, и на другия човек или нещо. То ще даде нови възможности и на теб, и на другия човек или нещо. Когато и за двамата това ще бъде, и за двете страни това ще бъде много, много, много по-добрия вариант. Просто пусни, пусни, смири се. Има толкова много неща в живота ни, които ние нямаме обхвата на съзнанието си, за да осъзнаем защо ни се случва точно сега, точно в този момент, защо точно на мен, защо точно на теб. Но след това, от гледна точка на времето, през което преминаваме, когато поживеем още известно време, когато се обърнем назад към онази ситуация, която ни е била толкова болезнена и толкова травматична, всъщност осъзнаваме, че това е било най-доброто нещо, което е можело да ни се случи. Аз много вярвам, че някой от вас ще намери тази картинка за малкото мече, което Бог или човека взима от момиченцето, а държи зад гърба си голямото мече, по-голямото нещо, нещото, което много скоро ще й бъде много по-любимо и ще я сложи някъде в коментарите, така че да я видят всички, защото това е точно по най-добре описания начин умението да пускаш, умението да освободиш пространство, за да може нещо ново да се появи в живота ти. Как да дойде новото? Как да бъде сбъдната мечтата ти? Как новата работа, човека, от който имаш нужда, за който си мечтал, пътуването, от което имаш нужда, как то да се влее в теб, ако ти не можеш да се разделиш с старото, ако ти не можеш да освободиш нещо вътре в теб, което да направи местенце, така че нещо ново и прекрасно, истински да се влее в живота ти. Защото знаеш ли какво ще ти кажа? И това мога да ти го гарантирам. Когато човек върви по пътя и навътре към себе си, и по пътя на живота, разбира се, но и навътре към себе си, тогава мога да ти гарантирам, че най-доброто все още не си го преживял, все още не се е докоснал до теб и все още не се е влял в живота ти. Понякога е нужно да се разделиш с нещо старичко, с нещо от твоето минало, за да направиш пространство на тези прекрасни нови неща, преживявания, вътрешни и външни качества, хора да дойдат при теб в твоя живот, да го споделиш с онази нова енергия, за която мечтаеш в момента. Нека да е много слънчев и вълшебен твоя ден. Опитвай се
да излизаш винаги леко отстрани, винаги да поглеждаш от птичи поглед ситуацията и ще виждаш, че когато си вътре в нея, когато си вперен в нейната сърцевина, ти нямаш възможност да я погледнеш отстрани, да погледнеш голямата картина и да можеш да оцениш абсолютно безпристрастно. Обикновено това можем да направим от гледна точка на времето. Но ако ти го осъзнаеш сега, това би ти спестило много болка и неприятни преживявания и страхове, които всъщност сам си причиняваш. И то точно с неумението да пускаш. Пусни и се остави на потока на живота. Прави това, което е най-доброто и което зависи от теб. Прави най-доброто, давай най-доброто от себе си. Именно в днешния ден очаквай най-доброто да дойде в живота ти. И ако нещо ти показва по много начини, че не е за теб, просто го пусни. Всичко във Вселената тече и се променя. Самите ние се променяме. Всяка секунда от нас си тръгват клетки от тялото ни, за да освободят място на новите клетки да дойдат в тялото ни. Как ще се раждат новите клетки? Как ще бъде създавано новото, ако то преди това не е пуснало и не е освободило някаква стара енергия, заедно с старите неща, да си тръгна от нас? Ето такъв да бъде денят ти. Лекичко се усмихни, лекичко усмихни сърцето си, вземи една много-много приятна и медена мисъл и точно с нея се впусни в днешния истински възхитителен и пеперуден ден. Къде е такъв за днес? До скоро!